Най-трудното качество е дисциплината и постоянството. И то дълго време. Защото само от вас зависи дали ще сте постоянни и дисциплинирани. А това е всекидневна борба. Било то срещу вашите собствени мисли, начин на мислене, други гласове, които ви казват, че не можете, няма да стане. Това е всекидневна борба и постоянно да правите това, което е нужно, за да постигнете резултати, които не са сигурни в бъдеще. Важното е, че вие сте направили това, което контролирате. Резултатите никой не ги контролира. Правете това, което е във ваш контрол. Това е да вършите нужните неща, нужната работа всеки ден с години. Дори когато губите дисциплина и постоянство, от вас зависи да се връщате бързо в тая рутина и начин на